Гледате всяка сутрин. По-рано видяхте Димитър Патарински, който ви каза, че днешният му събеседник е вице-премиера Меглена Кунева. За антикорупционния закон, за скандалите, които се случват в коалицията, дебнене или единство ще постигнат в крайна сметка различните коалиционни партньори. Вижте сега наживо от парламента Димитър Патарински и Меглена Кунева. Добро утро от кабинета на вице-премиера Меглена Кунева, човекът, който отговаря за европейската политика и институционалните въпроси в кабинета на Бойко Борисов 2. Наживо от нейния кабинет, интервю с нея. Добро утро. Добро утро на вас, на слушателите ви и на добър час в новия политически сезон. Все още сме само септември, така благодаря че начало. Благодаря ви за пожеланията, наистина те са стойностни. Госпожо Кунева, след като антикорупционният закон не успя да мине през пленарна зала, вие сте така един от най-желаните събеседници за интервюта. Как ще коментирате това, че не се събра достатъчно подкрепа за антикорупционният закон и той ще има ли нова философия, нова цена, която всъщност да бъде защитена? Вижте, законът за превенция на корупция по високите етажи, подчертавам, по високите етажи, е с едни и същи типични елементи навсякъде по света. Както ние си казваме на разговорен език, не можем да открием топлата вода. Къде работи такъв закон? Такъв закон работи, където органът е единен, където се събират на едно място и декларациите за конфликт на интереси, и имуществените декларации, за да може да се провери. Такъв закон работи, където са свързани системите. Примерно, има една много добра система в въпросния единен орган, но той е свързан с Националната агенция за приходите, с КАТ, с Агенцията по вписанията, за да може да се провери дали когато някой подаде декларацията си и той бъде отметван в квадратчето, добре, изпълнил си е задълженията, подал е декларацията, но дали тая декларация е вярна. Всъщност, от тук това, което се забелязва, е, че минава проформа. Подал си декларацията, какво е вътре съдържанието, няма значение. Освен това, този орган, когато е единен и когато си говори, така да се каже, с останалите държавни органи, той може да каже спиране 5 пъти човекът Хикс с огромен джип или там някаква много скъпа кола. Само че, когато му се проверяват документите, се вижда, че колата не е негова. Че той казва, че кара кола на приятел. Хайде да видим дали наистина е така и как точно кой е този приятел, който му е дал кола за една, две, три, пет години. Тоест, дали няма нещо скрито. Една част от тези проверки могат да се окажат, че всичко е наред. Друга част обаче може да се окаже, че трябва да се навлезне по-дълбоко и наистина да се улови този, който злоупотребява с обществено доверие. Законът не е за всички. Законът е за около 10 000 души и то наистина по високите етажи. Тоест, инспектората, които са във всяко министерство в местната власт, те за средното ниво отговарят те. Но когато става въпрос за превенция за корупция по високите етажи, всички трябва да знаят, че са обект на по-силна проверка и на особено внимание и за тях е създаден този орган. Тоест да има, както казват юристите, една генерална превенция. Тоест всички да са достатъчно наясно, че законът ще ги настигне. И че извън закона няма. Не рискувате ли обаче прекалено много с този единен орган, който ще концентрира властта именно в Министерски съвет и най-вече в премиера Борисов? Става въпрос за Националното бюро. Не, сега ще ви кажа. Идеята, че когато назначиш един орган, го оставяш зависим, е абсолютно погрешна. Затова в закона е разписано как се осъществява независимостта на този орган. Тоест, че не може по никакъв начин да бъде сменен неговия ръководител, освен ако, разбира се, самия той не извърши престъпление или няма някакви други обстоятелства, които са изписани в закона. Защото, вижте, ако ние продължим с този начин на подозрение, какво се оказва? Утре някой ще каже, ама не е ли прекалено зависим от разнопосочните интереси в парламента? Няма ли да има 3 години, в които да се сговарят партиите, докато най-накрая се назначи, както беше, например, съдебния инспектор?
Аз ще ви кажа каква е нашата логика. Нашата логика е следната на работната група. По Конституция, член 107, отговаря Министерския съвет за вътрешната и външната политика на България. Тази вътрешна политика в момента е много силно зависима от това дали ще се справим с корупцията. Който носи отговорност, трябва да може и да решава. Разбира се, аз казах и на депутатите в много от групите, които поставиха този въпрос. Нашето предложение предлага Министерския съвет, потвърждава президента. Защото президента, също като Народното събрание, е избиран от целия народ. Тоест има двойна осигуровка. Ако на мястото на президента се реши да се сложи Народното събрание, това вече е тяхна воля. Ако се събере достатъчно много аргументи този едноличен орган да бъде посочван от Народното събрание, нека да видим как ще изглеждат текстовете, но за мен е абсолютно недопустимо органът да бъде ориентиран като зависим от Народното събрание или зависим от Министерския съвет. Не, ето на това държа. Той да бъде независим все едно кой го избира. Доколкото ви разбирам, няма да сменяте философията на закона, а напротив, ще искате това, което е залегнало в него, да бъде гласувано в пленарна зала. Друга, как ще си осигурите друга философия подкрепа? Няма. Освен това, аз мога да разговарям с групите и пак ще кажа, ако те държат това да е Народното събрание, трябва да дадат аргументи за независимостта, както ние сме дали работната група, аргументи за независимост от Министерския съвет. Защото доколкото имам информация, вие готвихте анализи, 70 страници, срещнахте се с... Ме ги на всички депутати. Вижте, ако дълбоко в нашето мислене, в мисленето на депутатите, на много други хора е залегнала тази концепция, щом аз посочвам орган, аз ще му диктувам какво да каже, то тогава този орган няма да е ефективен. Той трябва да бъде независим. Дали ще е независим избиран от Министерския съвет или ще е независим избиран от Народното събрание, това няма голямо значение. Въпросът е неговата независимост да се запази. И понеже Министерският съвет все пак е орган на изпълнителната власт и той е конструиран през Народното събрание, за мен е много по-естествено да се види, че Народното събрание, контролирайки Министерския съвет, всъщност осъществява общия парламентарен контрол. Обратното, Министерския съвет не контролира Народното събрание. Тоест, за мен е чисто правно, аргументите са много силни в това отношение. Разбира се, парламента е политически много специално тяло. Парламента контролира Министерския съвет, а не Министерския съвет контролира Народното събрание. Затова в тази верига мястото на органа за мене е там, където го бяхме сложили. Разбира се, депутатите можеха да решат друго между първо и второ четене. Но тази тактика на отлагане наистина сложи, съжалявам, но ще го кажа, сложи петно. Аз не искам този закон, понеже се чуха някакви, разбрах, че някои от депутатите били казали, че този закон е пиар за пред Брюксел и че за това толкова много държа да... Вие се обърнахте и към посланниците. Не, те се обърнаха към мен. Добре, те се обърнаха към вас. Защото ги е грижа. Ние сме част от един общ пазар в Европейския съюз и те трябва да могат да кажат обратно в столиците си. Тук е добре да се инвестира. България е добре да бъде приета в всякакви формати, където в тези формати се влиза само ако страната е в добро здраве като политическа среда и като изпълнение на някакви общи стандарти. Тоест, ние не можем да бъдем с самочувствието на стабилна страна членка в един и същи Европейски съюз, в който има страни като Финландия, където на практика корупцията не съществува. Има страни, които се борят, както една Италия, например, и имат финансова гвардия и какви ли не още органи са създали. И ние, които стоим и казваме, не, няма да правим нищо, така ни е добре. Как се обяснявате обаче, че ще борим корупцията по високите етажи с анонимни сигнали? Това не е ли доста рисковано и не крие ли така пробойни в системата? Аз съжалявам, че преди нашия разговор не извадих една таблица, която да ви покажа тук, да я видят и вашите зрители. Разкажете. За да видите къде има анонимни сигнали, ще видите, че те почти навсякъде са факт. Защо?
Защото ние не можем за всеки нарушител да сложим един разследващ орган. Така както и на улицата не можем за всеки, който нарушава правилника и който, да речеме, тези джигити, за които чухме, тези състезания, гонки, които се правят, да сложим за всеки такъв човек, да сложим по един полицай. Какво обаче можем да направим? Ще дам примера с пътищата, защото е много ясен. Можем да направим това, че когато се дигне телефона и се каже, че в едно малко населено място, където почти всички се познават, се даде възможност на хората да се обадят и да кажат, тук става това и това, елате да видите, без да се запише името на човека, това може би ще спаси човешки живот. Да, няма да иска съседа да каже кой е виновния, но той ще даде сигнал. Този закон обаче не е за съседите. Този закон е за едни 10 000 души, които са обект на особено внимание. Дали това ще бъдат главните архитекти, директорите на болници, които ползват публични средства, които ректорите на университети. Знаете, че имаше много такива скандали. Вижте, анонимният сигнал не означава, че всеки сигнал, който е неподписан, се разглежда. А само там, където наистина има достатъчно основание да се направи проверка. Всъщност това е сигнал за проверка, нищо повече. Питам ви дали не се крие нов корупционен момент в подаването на един такъв анонимен сигнал. Напротив, там не е ясно кой е подателя, как ще се корумпира. Защото някои хора имат интереси, знаете, атакуват и така нататък, но това е тема наистина, която те първо ще се разисква. Само още нещо да кажа. Първо, между първо и второ четене, ако депутатите искаха, те можеха с имената си да застанат и да кажат, ние сме против това. Ще се справиме с това, което има администрацията. Значи, от една страна ние искаме да намаляваме тази администрация и да я концентрираме само в най-важните точки. От друга страна ние не разчитаме на обществото. Ами то тогава това засяга абсолютно се от пътищата, за които ви говорих, до оплакванията за храните, например, кажете, и така. Кажете, вървим ли към исторически компромис този закон да бъде прият? Такова действие, каквото предприе вашия колега Радан Кънев с конституционните промени? Вижте, аз смятам, че думата компромис, когато става въпрос за корупцията, е неприложима. Освен това, аз не мога да... Законът е такъв, какъвто Министерския съвет предложи и аз такъв съм длъжна да го защитавам. Всякаква тактика на отлагане за мен не работи. Ние ще платим цената за това. Всъщност, депутатите изнесоха второ четене преди първо. С всички тези несъществени за първо четене. Първо четене е философията на закона. Искаме ли превенция на корупцията в съдебен орган или не искаме? Това беше простия въпрос всъщност. И това забавене няма да ни свърши добра работа. Точно обратното. А иначе всички въпроси, не е нужно да слагаме етикета исторически компромис. Всички въпроси между първо и второ четене трябваше да станат ясни пред очите на обществото, а не в затворени стаи, където се правят някакви неясни за хората сделки. Когато това е хубава парламентарната процедура, защото влизайки закона в зала, чувайки какво говорят депутатите, хората, които се интересуват от тази тема, те са много, разбират за какво става дума. След това разглеждането в комисии, по същия начин, ясно е кой какво защитава. Аз мисля, че това е изключително важно, но готова съм, разбира се, да изминем още един кръг преговори. Аз държа на прозрачността. Нека да се знае всяка парламентарна група какво защитава, какво спира и какво дава възможност да се развие от този закон. Госпожо Кунева, този въпрос е важен. Той на този етап е все още хипотеза, но ако ви се предложи избор да се гласува закона с цената на това да не сте лидер в реформаторския блок, готова ли сте да загърбите поста си на изпълняващ тази функция? Няма такъв въпрос. Това е ирелевантно. Аз защитавам закона и го защитавам с всичката сила, не само на реформаторския блок, но и на ГЕРБ, които гласуваха за закона. Така че някакси не мога да свържа двете неща. Става въпрос, че тази ваша функция с антикорупционния закон има тежеста на Москов и неговата реформа, на реформата на социалната и пенсионната на Ивайло Калфин. И ако не се справите, как ще се случат нещата? Първо ще се справим.
За това, защото законът има подкрепата на Реформаторския блок и на ГЕРБ. Ако нямаше подкрепата на двете основни групи, то тогава можехме да вървиме, но аз съм го съгласувала естествено с всяка една от парламентарните групи, които са в мнозинството. Така че подобни пораженчески мисли нито в Реформаторския блок, нито в ГЕРБ минават през главата на който и да било. Да, вие през годините сте показвали, че работите и не се отказвате, но лидерският въпрос в Реформаторския блок как стои? Ще има ли най-накрая конференция? Ще бъде ли избран лидер? Защото Радан Кънев доста активно работи в парламента. Въпросът е... Всички работят активно в парламента. Аз искам тук така за баланс да кажа, че и другия съпредседател на блока, Найден Зеленогорски, извършва изключително голяма работа, че млади депутати, като Димитър Делчев, като Настимир Ананиев, като Антони Тренчев, Бойка Маринска, ще кажа хората, с които работя най-близко. Знаеш, казахте Найден Зеленогорски, той заговори за предсрочни избори, ако не се случи закон. Има доста радикални мнения. Наистина, за нас темата за антикорупцията е въпрос на среда, в която се развива всичко. Съдебната реформа, икономическата и така нататък. Но нека да се върнем на този въпрос. Вижте, една партия не избира лидер, както се избира султан или везир. Една партия избира лидер тогава, когато всичките органи са и наред и когато тя е видяла в един или друг или в група хора възможност за колективно лидерство през органите на блока. Ние не сме се събирали изпълнителния съвет на блока повече от една година. Това не е добре. Ние не създаваме партия с един лидер. Ние създаваме нормална европейска партия. Тези нормални европейски партии имат изпълнителен съвет, национални съвети и така нататък. Погледнете с ГЕРБ какво се случва. Това са народни партии. Народни. Което означава, че имат изключително силен, популярен и широк... Имат подкрепа в обществото. Да. И се управляват по определен начин. Има стандарт за управление на една народна партия. Изобщо на една демократична партия. Погледнете кои са заместниците на господин Борисов. Колко ярки личности. Погледнете колко активни са изпълнителния му съвет. Как се събират. Вижте, ние трябва да взимаме пример от там, където нещата са добри и да се предпазваме от там, където може да се получи разочарование за много хора, ако не се види колективното лидерство. Аз лично смятам, че това е проблемът, който ние трябва да решим сега и разбира се да си имаме доверие. Вашата партия Движение България на гражданите губи ли от това в парламента, че Радан Кънев е съпредседател на парламентарната група и всъщност доста често се чува с премиера Борисов и уточняват някои важни неща при гласуване? Не, разбира се, никой не губи от това, когато има добра връзка с другия коалиционен партньор. При едно условие, разбира се. Решенията, които се взимат ние сме излъчили, аз все пак съм като лидер на Движение България на гражданите, ние сме решили как да бъде водена групата. Сега има действително много сериозна задача демокрацията да се връща обратно там, откъдето тя е тръгнала. Тоест от цялата група, от останалите лидери на Реформаторския блок. Разбира се, че когато има, така да се каже, една контактна точка, е много важно това да се случва. Но също така е много важно да бъдат консултирани решенията, а не да изглежда, че се взимат само от един човек. Разбира се, господин Радан Кънев употребява големи усилия в тази посока и аз се надявам, че това ще убеди всички колеги, че грижата за Реформаторския блок е една и съща за всеки един, който, всяка една от партиите и всеки един човек по-отделно, който е в Реформаторския блок през съответната партия. Така е било, да речем, в СДС. Съюза на демократичните сили е бил това. Ясно, понеже времето ни напредва, да, с една дума по тази тема. Има ли напрежение по уста Радан Кънев, Лукарски, Кунева? И има ли вариант, при който вие да излезете от формата на това правителство? Много не виждам причина дори да се говори за това. Както забелязвате, ние се движим добре напред. Смятам, че сега ще напреднем изключително много по Шенген, защото сега е момента това да се случи. Стоим добре в съвета, подготвяме председателството, това е от моя гледна точка как стоят нещата. И единственото нещо, за което още смятам, че не сме направили достатъчно, е да се обясняват европейските политики вътре в страната. Мисля, че ние по време на преговорите повече се интересувахме какви са европейските политики, колкото сега, когато сме страна член. Ние имаме тежест на гласовете, толкова колкото има една Дания, например.
толкова колкото има, почти толкова колкото има една Швеция, Холандия. Тоест ние сме една средно голяма европейска страна. Това се отразява в тежестта на гласовете в съвета. И всеки един министър участва в съвета на европейските министри. Понеже превключихме на европейска тема, да, с бежанците, какво се случва, квотното разпределение, въобще предизвикателство за Европа, предизвикателство и за България. Точно така. Ще ви кажа какво мисля аз. За нас този принцип на солидарността, който изобщо е водещ, означава да споделяме тежестите. Какво значи да споделя тежестите една страна, която е гранична, както нас? Не да забравяме, че има повече от 1,5 милиона, почти 2 милиона бежанци, които са в Турция. И тук трябва да кажем добра дума за съседите, които успяват да управляват този процес. Значи ние сме предна линия. За нас солидарност означава, днес бежанците не са много в България, но какво би станало, ако, не дай Боже, конфликта се засили. Те нямат, тоест, и намерение да остават тук. Нас тази солидарност ни пази, защото ако има повече, ако има приток на повече бежанци, отколкото ние можем да поемем, съобразно тази формула, за която вие говорите, те ще бъдат разселени, така да се каже, и с другите европейски държави. Значи ние първо като морал имаме задължение да помогнем, и второ, то е и в национален интерес. Сега, дали ще бъде 1600, дали ще бъде 1200, дали ще бъде 1670, това вече госпожа Бъчварова ще каже. Защото тя, като ресорен министър, отговаря за това. Точно колко да бъдат и каква да е квотата, страната ни трябва да прецени и трябва да каже. Мигрантите и влизането ни в Шенген обвързани ли са? Има ли общо между тези двете големи теми европейски? Вижте, да. Идеята обаче е не това да бъде на принципа на някаква търговия. В никакъв случай. Те са обвързани в наш интерес и в европейски интерес де-факто. Когато приемаме бежанци, това означава, че освен чисто хуманното ни отношение, което е много важно, иначе ще разруши душата ни, ако се обърнем настрани, когато видим хората пред вратата на българската граница да страдат. Извън това хуманно отношение, обаче, ние трябва да сме убедени, че това са хора, които не влизат с лоши намерения. Че на 100, на 1000, на 2000 бежанци, страдащи, майки, деца, разкъсани отвътре хора, не са инфилтрирани един, двама, трима, които са всъщност от тези, от които те бягат. Как може това да се случи, да сме сигурни, че това е така? Шенген. Шенген. Защото тогава ние ще имаме достъп до цялата система. Сега все пак това не е така. Това е разликата. И ние ще можем да вложим още повече средства в охраната на границите, което е много важно за нас. В момента в Европа се говори за така наречените интелигентни граници и шенгенските страни ги въвеждат. Ние обаче как да вземем от държавния си бюджет при положение, че не знаем кога ще влезнем в Шенген. Така че това не е пазарлък. Това е просто откровенно поставяне на въпроса. Вижте, поемаме ангажимента, но искаме наистина да сме сигурни, че нищо лошо няма да се случи и че никой няма да пропуснем, който мисли зло на България или на Европейския съюз. Понеже казахте, че това не е пазарлък, 1 ноември, влизаме ли в Шенген или... Това ще се реши. Аз за това имам много силно желание за обединени усилия с министър Бъчварова. Това ще се реши на съвета, на който сега има един съвет по правосъдие и вътрешен ред, а след това през октомври има още един. Това са два момента, които са ключови за България. Тя, разбира се, е много амбициозен човек. Министерство на вътрешните работи ще бъде буквално на различно ниво вече в европейско отношение. Аз съм готова всичко възможно и правя всичко възможно да ви помогна в усилията и ще продължа да го правя. Дипломатическите усилия от моя страна са факти. Те доведоха до успех и до оттегляне на възраженията на много от страните. Да, това бяха усилия през Министерство на вътрешните работи, но още повече през Министерствата на външните работи и високи политически нива. Министерство на вътрешните работи имат своя логика и затова ние трябва да имаме много силно, много голямо общо усилие на България и да си кажем всички, искаме ли и смятаме ли, че в интерес на България да влезе в Шенген по въздушни граници, ако може и морски, добре. Но в това не трябва да показваме никакво колебание. В момента, в който от нас излезне
не сме сигурни, страните са, не са убедени и така нататък, означава, че ние се дърпаме назад. Всякакви неща има. Всеки се страхува в съответната европейска страна, какво ще каже общественото мнение. Имиджа на България не е перфектен. Затова на нас тази борба ни е трудна. Но когато на нас ни се подаде ръка в правилния момент, аз знам, че тази ръка ще успее да ни издърпа. Затова съм толкова амбициозна за Шенген, а и защото искам да пазя България от каквито и да било рискове. Това с Шенген става по-добре. Достойно за финал, госпожо Кунева. Благодаря ви за това интервю. Имиджа на България наистина не е перфектен, но съм сигурна, че вие и кабинетът Борисов ще работите да изчистите имиджа на България в Европа и в света. Вицепремиерът Меглена Кунева наживо от нейният кабинет в откровено интервю за Канал 3, вицепремиера по европейската политика и институционалните въпроси наживо. Сега се прехвърляме отново към Милена Яниска. Благодаря ти много, Митко. До понеделник, когато репортерът ни Димитър Патарински отново наживо ще се срещне с ключови политически фигури и така цяла седмица всеки ден. Сега продължаваме с новините Яника Димитрова. След това ни ще имаме още една жива връзка от конна база в Славия, където на живо ще имаме демонстрация с истински коне и истински ездачи и ще бъде много интересно. При теб какво става? Ромите от Гърмен излизат на протест. Подробностите след секунда в новините.